Трима ученици са получили максималният брой точки 100 по математика, двама са от ПМГ Димитровград и един от училище Христо Смирненски в Хасково. По БЕЛ най-високият постигнат резултат е 98 точки, като тук най-добре се е представило Хасковското училище Климент Охридски, чието 16 възпитаници имат понад 90 точки. От 3 до 7 юли седмокласниците могат да подават заявления за първо класиране. Ние препоръчваме на родителите да подадат от дома си заявлението, което става по много лесен начин. На същото място, където те са видяли оценките на децата си, трябва да влязат със същия входящ номер, същия код за достъп. И от 3 юли вече ще са достъпни възможностите за подаване на заявление за първо класиране. Остава възможността и за подаване на заявление на хартиен носител. В Хасково това става в общежитията под ПМГ, а в останалите общини има училище Гнездо. Още сега учениците могат да разгледат план приема в платформата. Заявлението се посочва по редността на желанията. Апелирам родителите да не се притесняват да подадат заявлението си онлайн. Още повече, че дори и да смятат, че нещо по-късно искат да променят, в рамките, разбира се, на сроковете за подаване, могат да дойдат при нас и ние ще го променим. Защото знам, че има много страхове от родители, че какво ще стане, ако сгрешим подреждането? Идват тук при нас и го подреждаме така, както са решили последно, че трябва да бъде. Това само в рамките на сроковете за подаване на заявление за първо класиране, т.е. на 3, 4, 5, 6 и 7 юли. След това системата ще бъде затворена. Подреждането на желанията, много е важно да се знае, че бал е водещия при класирането, защото постоянно получаваме запитвания дали начина на подреждане на желанията може да ти даде някакво предимство. Естествено, че не може, тъй като смисълът е децата да се подреждат според бала си, а не според желанията си. Съветът е да се подава наистина на първо място най-желаното училище, специалност и професия, и колкото се може, разбира се, на брой повече, ако оценките са сравнително ниски. До 13 юли ще излязат резултатите от първо класиране. Възможностите след това са две. Или ученикът да се запише в класираната специалност, или да подаде заявление за второ класиране в училището, където е класиран. 78 са паралелките, които приемат седмокласници в областта, над 2000 са свободните места. Ако след първо класиране има паралелки под минимума, те ще бъдат закрити. Справка от миналата година показва, че с най-висок бал е паралелката английски с немски в езиковата гимназия, където минималният бал е бил 385 точки, и информационни технологии в ПМГ, където минимумът за прием е бил 363 точки.